Иди при мравката, ленивецо, виж пътищата й и стани мъдър. Тя, без да има началник, надзирател или управител, приготвя хляба си през лятото, събира храната си в жетва. Анализ на Бабо Мравки е така. На стихотворението за Щурец и Мравка. То стихотворение ли е? При две седмици пуснах стихотворението за Щурец и Мравка и имаше хора, които не им хареса идеята, че Щурецът е мързелив. Той работи, защото свири музика и по тая причина той не е мързелив. Но все пак, нека погледнем самото стихотворение, каква му идея. Бабо Мравки, де така? Тича ми Щурчо за храна. А ти къде с таз гадулка? Днес калинката е булка, да съм канен на свирня. А когато сняг за връзка, какво ще правиш тези мъска? Ще поискам срам не срам от твоето жито събрано. Аз пък няма да ти дам гиди дърти мързала. Може много да разсъждаваме, защото нали, Господ е създал животните и щурците и мравките и всяко животно си има своя смисъл. Така че в този смисъл аз не мисля, че авторът казва, ами вижте те щурците са и мравките са. Всяко животно има своето значение. Така че когато разсъждавам, аз разсъждавам в точно определена рамка, не за друго, ами защото това е притча. Тази притча, тя има някаква цел. Някой я разказал, за да покаже нещо конкретно. Този щурец, тази мравка, това не са мравка и щурец. Това са хора, които се държат по определен начин. Това е притча. Какво е различното между тях? Щурецът живее ден за ден, т.е. човекът, който е щурец, ходи по купони, забавлява се, пожени, алкохол, просто живее ден за ден без никаква идея за бъдещето. Мравката, от своя страна, заделя дори когато няма. Има години, в които реколтата не е добра. Има години, в които не можеш да събереш достатъчно, т.е. не можеш да събереш много. И дори от това, което е събрано малко, мравката събира. И ето, в книгата Притчи се казва да отиваме при мравката и да виждаме, да я гледаме как тя лятото събира храна, за да има зимата. Това е главната мъдрост, която трябва да научим, че човек в лятото на своя живот трябва да събира, за да има през зимата. И от тук нататъка е излишно да разсъждаваме са полезен ли е щурец или не. Има много хора, които са полезни с работата си. Много са добри професионалисти. Но на края на живота си нямат нищо. Не са събрали нищо и са на някакви мизерни пенсии в сравнение с това какъв живот са водили. Главното в тази притча е дългосрочния начин на мислене и да мислиш за това как да събираш капитал, да акумулираш капитал, а не да се оставиш на случайността или на милостта на някой, който е събрал. Защото това прави щуреца. Той не събира капитал и си казва, но той направо си го казва. Аз не събирам, ма ще дойде да поискам от твоето. Аз няма да се подсигуря пенсия, ще като се пенсионирам, ще чакам от някъде да ми дойде. Държавата да ми даде. Какво значи държавата? От другите хора да взема. Това е държавата. Държавата взима от другите хора. И аз няма да си подсигуря собствена пенсия. Аз ще направя така, че да взема от чуждото. Ето това е акцента на притчата. И това се нарича мързел. И се нарича скъперничество. Но той е такъв вид скъперничество, че камилата поглъщат, а комарът прецеждат. Тоест човек се скъпи на нещо, което му е съществено и е необходимо за неговия живот. Не иска да даде пари за това. А за някакви глупости, като почивка, като телевизор или някакви други такива неща, дето може да мине и без тях, за такива неща дава пари. За мен това е акцента на тази притча, приказка, стихотворение, каквото и да е. Трябва да мислиме за
утрешния ден. Трябва да мислиме как ще дойде момент, в който ние няма да можем да, няма да имаме тази енергия и сила да работиме и да изкарваме достатъчно пари за себе си и да се издържаме. И тогава вместо да легнем на ръцете на децата си, вместо да легнем на ръцете на близките и роднините си, вместо да легнем на ръцете на обществото, ние трябва да си подсигуриме това време, в което няма да можем да работиме. Как се подсигурява? С заделяне ежемесечно средствата, които имаме. Някакъв процент заделям. Няма значение каква заплата получаваш. Аз започнах да заделям в момента, в който получавах 500 лева заплата. И заделях... Не си спомням. Ми 50 лева сигурно бяха, не знам. 50 лева... 50 по 12... 600 лева на година. Заделях за бъдещето ми. Оттам нататък само започнаха да ми растат нещата. Тоест, в момента, в който ми нарастваше дохода, аз заделях повече. И по този начин аз не съм усетил, че се лишавам от нещо. Защото 10% от дохода не са нещо... Човек може да преживее без 10%. Той може да преживее и без 50% от дохода си. Ако не е, нали, крайно беден. Но 10% е при крайно бедния също, те не са много пари. Така че за мен акцентът на стихотворението Бабо Мравки де така е тази дългосрочна неангажираност на човек за собственото му бъдеще с идеята да вземе от друг. Значи, ако ти не заделяш за себе си и не... ако ти не се погрижиш за себе си, това означава, че ти планираш да вземеш от някой друг. Ти планираш да откраднеш. Иди при мравката, ленивецо, виж пътищата й и стани мъдър. Тя без да има началник, надзирател или управител, приготвя хляба си през лятото, събира храната си в жетва. Това беше от мен анализ на стихотворението Бабо Мравке